Парите, които се движат върху Биткоин блокчейна е почти на All Time High. Нека да погледнем първо графиката, за да разберем какво точно има предвид. Уили Лук, казва, че сме почти на All Time High в парите, които се движат по Биткоин блокчейна. Ето, тук имаме 0, тук имаме 1 милион, 2 милиона, 3 милиона, 4 милиона, 5 милиона, 6 милиона и така нататък. Тук вече са 12 милиона, значи стигаме най-горе от 1 милион до 12 милиона. И тук това е предполагам цената на... Да. Значи, това, е, не, това е USD per second, а това е transaction per sec payment sec, payment sec а, Това е брой транзакции, а това е стоиността им. И виждаме, вече сме тук на 100 000 долара, сега ще разберем на колко. В момента биткоин прави 190 000 долара на секунда транзакции. Всяка секунда Благодарение на биткоин, разплащателната мрежа. Но опет съм говорил това нещо, не мога да го повтарям отново за недочулите. Гледайте старите клипове. Има огромна разлика между биткоин активът и биткоин разплащателната мрежа. И двете се казват биткоин за жалост. И заради това го прави малко бъркащо, но са две отделни неща. Биткоин разплащателната мрежа прехвърля 200 000 долара в секунда. И тук го сравнявам с Visa и с MasterCard, които прехвърляли 130 000, 55 000, но това е само в щатите до в коментарите го пиши, реално виза прехвърля 400 000 долара в секунда. Виза прехвърля 400 000 долара в секунда. А биткоин прехвърля 200 000 долара в секунда. Значи биткоина прехвърля половината стойност, половината волюм на виза. Нека да видим виза. Кога са, кога са, о май год, кога са, а, такова, кога са еставлящнати. Виза Company Establish Date 1958. Значи това са 42 години до 2000 година плюс още uh, 21 години са 42 21 63 години на 63 години. Компания с CEO, адвокати, менеджери, консултанти, програмисти, не знам си какво, на заплата, for profit organization наложила са по целия свят. Колко години казаха? 42 и 21 са 63 години, 63 години, биткоин е на 12 години, а и 13 ще го пиша. на 13 години и вече е прехвърля половината капитал, колкото виза разплащателната мрежа, за 13 години. Постига половината на това, което постига виза за 63 години. Добре. Аз това говоря. Фундамента се гледа. Каква работа се върши с тия технологии? Колко са полезни? Цената следва. Цената следва. Първо трябва да се изгради технологията, както един автомобил. Първо трябва да се изгради авто, е, технологията. Началото е малко ръв раунда пачес, на началото малко не са, не е много добър. Първите автомобили, нека го гоним. First Auto Automobiles. Ко го First Automobiles. И цъкна на картинки. Виждаме как се изглеждали. Човек, истински каруци. Какво е това по човек? Отвратително. Друса, смотано, шум, не си защитен от таковата. Виждаме за какво става въпрос, Отвратителни. Малко по-късно, малко по-добри модели. Малко по-добри модели. И днес ка знаем за какво става въпрос. Аутопайла, Тесли, Месли, Низанско, Ламбота. Нали? Добра технология автомобила. Но чакаме, чакаме да се развие технологията. Който в началото е инвестирал в компании като Ford, като Низанско, май бая е направил, защото е изстрел в нещо, което е виждал. Виждал къде е духа вятъра, вижда потенциала, вижда а, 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 технологията. Веднъж като се развие, Как ще се промени света? Другите са били от другата страна. О, че ста е коня, за коня е този автомобил. Коня в всяко време може да яде трева. Коня никога измаря, се, малко се почива и продължаваме. Този автомобил, ако остана без а, такова, ако остана без а, гориво копрая, той е постоянно затъва в кълта, не знам с какво, не става просто. Ковти автомобил, ни върши работа. Та ето технологията на биткоин, виждаме, вече за 13 години достига половината на виза. Според мен след една година, до една година, пред, до една година, биткоин ще прехвърля повече долари в секунда, отколкото виза. Виждаме пак тук на тема технологията, половин милион етериум изгорени. Това е технология, която се развива, която се променя. Това нещо го нямаше преди една година. Заради това говоря, Битко... етериум в момента, не в момента, 2500 долара е много подценен. Дали в момента е подценен или не, ще говоря после на патреоните, отделни клипове има за патреоните, където коментирам лично на нея тема цена.